пети час. Българите у нас и по света гласуват. Днес избираме 240 депутати за Националното народно събрание и 17 евродепутати. Откази на членове на комисии в последния момент. Има ли секции, които не са започнали работа на време в Югозападна България? А в Карловските села, пострадали от потопа преди близо две години, хората се заканват да не гласуват заради забавената помощ от държавата. Няма да гласувам. Няма. Казвам си истината, няма да гласувам. Защото те обещават, а нищо не правят. В съседна Гърция колко са почиващите българи, които смятат и да гласуват в секциите по курортните градчета? В предварителния списък ли сте или няма контролна на декларация? Нищо. Нищо. Лично така, извинявайте. Пети час България гласува. Днес избираме следващите 240 народни представители в 50-тия парламент. Гласуваме и за Европейски парламент. Днес ще стане ясно, кои 17 българи ще заемат места в Брюксел през следващите 5 години. И така, близо 13 000 секции отвориха врати в 7 сутринта в цяла България. В чужбина нашите сънародници могат да гласуват в общо 769 секции. В няколко области на България вчера имаше откази от членове на избирателни комисии, като най-много бяха те в Благоевградско, близо 150. За мястото на отказалите се обаче са намерени заместници. Според Централната избирателна комисия, единични са проблемите с машини, които не са заработили в началото на изборния ден или пък са отпечатвали по-къси бюлетини. Цялата картина на изборите две в едно до този момент. Сега от репортерите на Нова. Започваме с Даниела Пехливанова и началото на изборния ден. Как започна всичко? Дани. Здравейте, изборният ден в това училище, което следим от сутринта, преминава сравнително по план. От секцията обясниха, че за сега отчитат сравнително засилен интерес. Виждате в момента е картина на живо с оператора Росен Илиев. Ви показваме колко хора чакат на опашка. Междувременно от ЦИК обещават по 25 лева за всеки член на секционна комисия, който предаде протоколите си без грешка. От секцията тук обаче споделиха, че много от гласуващите бъркат и когато искат да гласуват с машина, избират само едната опция за вод, което е довело вече до няколко скандала тук. Затова има и решение. От РИК се обявили и са дали опция вота да се довърши и на хартия за единия от вота, за който съответният гласуващ не е успял да гласува на машината. Но нека да видим цялата картина от днес. Изборният ден в столичното 31-во училище по чужди езици и математика Иван Вазов започна на време. Точно в 7 сутринта. Освен папки с документи обаче, тук се бяха запасили и с подръчни материали, за да си осигурят комфорт. Живота е такъв какъвто е и такъв какъвто го направим в крайна сметка, така че трябва да сме позитивни във всеки един етап. А и позитивното начало, надявам се, води до и позитивен край. Донесохте вентилатор. О, да, налага се. След като бяха ескортирани до стаите, членовете на комисиите веднага включиха и машините. В тази секция точно в 7.03 аз се оказах първата, която упражних правото си на глас. Избрах да го направя на машина и кратък експеримент показа, че това отне точно 2 минути. Но това време важи само при положение, че избирателят предварително се е подготвил и знае за кого иска да гласува. Затова пред всяка секция задължително има поставен образец на бюлетините. След като ги прегледа, този мъж също влезе да гласува. Мотивираме България, бъдещето на България. Нашия глас в Европа е изключително важен за бъдещето на България. А даже бих казал, може би и по-важен, отколкото да се гласува на местни избори, така че просто всички трябва да отидем да гласуваме. Следващият гласуващ си тръгна с усмивка. Като най-възрастен в списъка избрал да гласува с машина, получи награда. Бомбон от членовете на комисията. Може ли още веднъж? Не. Има за още много поч. Преференция. Кажете вас, какво ви мотивира? За децата. Аз съм на 83 години.
моя живот е минал. Междувременно от секцията обясниха, че е важно всеки да внимава дали слага бюлетината си в правилната кутия, тъй като всяка грешка води до допълнителна работа на комисията. Ако даден избирател обърка кутията, обаче се зачете вота, стига да бъде в крайна сметка подпечатан конкретната бюлетина. Т.е. при броеното вече ще се наложи малко ръчна работа в повече, но ще коригираме. За да няма проблеми, от секционната комисия помагат и отговарят на всички въпроси на гласуващите. А в средата на деня гласуването продължава по план, без грешки. Но и при възникнали такива са готови да реагират веднага. Например, ако машина откаже, гласуването няма да спре, но ще е възможно само с хартия на бюлетина. За новините на Нова, Даниела Пехливанова. В този момент тече и първият официален брифинг на Централната избирателна комисия. Нека да чуем. На машината са заявили, че ще гласуват и в двата вида избори. Отпечатана една бюлетина. Не можем да проверим това обстоятелство, но отново с цел да могат да гласуват всички избиратели, които са отишли до изборното помещение, Централната избирателна комисия оказа и в този случай избирателят да бъде допускан да гласува за другия вид избор, за който не е отпечатана машинна бюлетина на хартия, и в този случай трябва да се съставя констативен протокол. И всички тези протоколи, отново казвам, трябва да бъдат приложени към секционния протокол и предадени в районната избирателна комисия в края на изборния ден. Към този момент машините, с които е преустановено гласуването, са 42 общо. Две от тях са извън страната, в Цюрих и в Текирдаг. Останалите 40 са в страната, като в тези машини са включени и такива, за които в един случай пломбата на куфара е била сменена и по тази причина решихме да не се гласува с тази машина. Две машини в изборен район Стара Загора в секции 132 и 133 са разменени и преустановихме гласуването с тях, като сме дали указания, ако е гласувано с тези машини, бюлетините да бъдат отчетени от секционната избирателна комисия, но тъй като са параметризирани машините заедно с номера на машината с номера на секционната избирателна комисия, в последствие, ако беше продължило гласуването с тези машини, не могат да бъдат отчетени при преброяването от информационно обслужване, затова сме преустановили гласуването с тези машини. В останалите случаи причината е, че изобщо не започва да работи машината, и останалите причини основни са проблем с принтъри, с отпечатването на бюлетините. Към този момент в Централната избирателна комисия са постъпили общо 7 жалби и 14 сигнала. Така са озаглавени, затова така ги съобщавам. Основните от тях 11 общо са за нарушения в работата на секционните избирателни комисии. Те са препратени на районните избирателни комисии по компетентност. Така че се обръщам към избирателите, ако имат такива оплаквания, нека да ги отнасят към съответната районна избирателна комисия, защото изпращайки ги на ЦИК, ние след това ги препращаме към районната избирателна комисия и се губи време да вземе отношение районната избирателна комисия по съответния проблем, който е указан в подадения сигнал. Има два сигнала за предизборна агитация от социологически проучвания, както и няколко подадени сигнали, свързани с нарушения в машинното гласуване. Те са от категорията, че не биват допускани избирателите да гласуват с машина. Оказва им се, че могат да гласуват само с хартия на бюлетина, така че отново са изпратени на районните избирателни комисии да вземат отношение и да укажат на секционните избирателни комисии, че не могат да ограничават избирателите в правото им на избор по какъв начин да гласуват с хартиени бюлетини или с машина. Приели сме преди обяд и решение за замени на съставите на секционни избирателни комисии извън страната. Както е обичайно, има доста комисии, в които не са се явили членове на секционни избирателни комисии. Няма такава, в която да са толкова, че да не е могло да започне гласуването. Имало е кворум, започнало е гласуването и приехме решение по предложение на Министерството на външните работи да бъдат извършени замени, така че спокойно продължава гласуването и в тези секционни избирателни комисии. Изявление на говорителя на Централната избирателна комисия Росица Матева. Научихме, че 42 са общо машините, които са блокирали. Решено е да продължи вота на хартия, за което се съставя и протокол. Това е до момента от Централната избирателна комисия. Сега социология.
Да, данните на социологическите агенции за избирателната активност. Според данни на агенция Gallup International, по поръчка на Нова Broadcasting Group, към 11 часа избирателната активност в страната е била 10%. С надежда за стабилно редовно правителство дадоха своя глас служебният министър-председател Димитър Главчев и вице-президентът Иляна Йотова. Те заявиха, че се надяват на едно по-добро бъдеще за България. След като упражни своето право на глас, служебният министър-председател заяви, че е дал своя вот за една по-добра България и призова за бързо сформиране на правителство. За политици, които спазват конституцията и законите на страната и във всичките си действия се водят от интересите на народа. Гласувах политиците да са почтенни и да работят, както казах, в интересите на хората, да поставят обществените интереси над личните. Надявам се бързо да бъде сформирано и правителство, стабилен парламент с пълен мандат и редовно правителство с пълен мандат, за да се продължи пъти на България към по-добро. Той пожела на страната ни да продължи да върви стабилно по своя европейски път. България избрала своя европейски път на развитие, така че да продължиме в същата посока. Естествено, скорошно влизане в Шенген и полуземя. Естествено, до година еврозона. Вице-президентът Иляна Йотова също даде своя глас днес. Тя заяви, че за нея нов вид, така наречена сглобка, не е вариант за управление. Аз разчитам и се надявам, че с моя глас няма да има повече унизителни за нас българските граждани сглобки като начин на управление. Аз днес гласувах с надеждата за различен тип управление на България, в който има ясни взаимоотношения между политическите партии, с ясна програма какво трябва да се прави следващите месеци в България, защото наистина имаме много работа. Тя заяви, че ако се наложи, президентската институция ще изпълни конституционните си задължения, но допълни, че се надява да не се стигне до там и страната да има редовно правителство. Не съм оптимист. Категорично. Особено и поведението на лидерите, на партийните лидери днес в изборния ден, тези, които до вчера управляваха. Но се надявам, че пък днес емоциите са твърде високи, на висок градус и разумът ще победи. За новините на Нова, Лилия Мустакова. Сега да видим как в различни градове на страната правото си на глас упражниха политици и лидери на партии. За какво гласуваха и какви послания отправиха към българския народ в изборния ден? Ето. Традиционно минути преди 12 часа лидера на ГЕРБ Бойко Борисов упражни правото си на глас в средно училище Христо Смирненски в Банкя. Гласувах да се спре този кеш последните 4 години, да започнем да изпълнявам обещанията си, които дадохме, че ще продължи и Струма, ще продължи и Хемус, ще продължи и Търново, Русе, това очакват хората от нас. И разбира се, нещо стабилно, за да може България да се върне на място, където е била, и все пак да се чува и нейния глас. Тази сутрин в изборния процес се включиха съпредседателите на Продължаваме промяната и Демократична България Кирил Петков в 133-то училище и Христо Иванов в 93-то училище в София. Гласувах да не предадеме надеждата, че България може да бъде нормална европейска държава, където благата са споделени по справедлив начин, където всички имаме равен старт. На парламентарните избори гласувах за това да има мнозинство за нормална европейска България, което означава да продължиме с реформите и с развитието напред и страната да не се връща назад и на изток. Първи тази сутрин в 8 без 10 в столичния квартал Бояна правото си на глас упражни почетния председател на ДПС Ахмед Доган, а в Кърджали с хартиена бюлетина председателя на ДПС Делян Пеевски отчете своя глас. Хората заслужават ново начало. Време е да направим стабилно правителство, не да има толкова много избори. Това пречи на нормалното функциониране на държавата. При това цикъла от предсрочни правителства 2 години видяхте до какво доведе. Надявам се да има смиреност с политиците, днеска хората да гласуват. В родния си град Варна и лидера на Възраждане Костадин Костадинов даде своя вот и за двата вида избори. Очаквам победа за България, очаквам победа за демокрацията, защото аз гласувах за демокрацията и за свободата на избор, които през последните години постоянно и систематично биват отнемани на българския народ. Затова днес призовавам само едно –
Излезте и гласувайте, ако не искате някой друг да определя съдбата. След като пусна своята бюлетина в изборната урна, лидера на БСП Корнелия Нинова призова за висока избирателна активност. Гласувах за мир, за социална справедливост, за край на сглобките и договорките на тъмно и на паралелната държава, която управлява легитимната в момента. Да има ред, да има стабилност за България и сигурност във всеки български дом. От Има такъв народ заявиха, че ключово е дневния ред на България да бъде поставен и на масата в Европа. Очаквам да видя, че хората ще потвърдят това, което мислим всички ние, че искат най-накрая тази страна да бъде управлявана разумно и нормално, да спре да се лашка от единия ъгъл на това влакче на ужасите, което са поредните избори. В другия... Кандидатът от Солидарна България Ваня Григорова упражни правото си на глас в столичния квартал Христо Ботев. За справедливост, за солидарност, за мир. За това хората да не избират още от същото. Кандидатът от Синя България Петър Москов също даде своя вот в София в Френската гимназия. Гласувах, за да можем да чуем в парламента десен хеви метал. Чист, ясен и твърд звук. Защото всичко останало е сглобка между чалга и брадати певици. За новините на Нова, Софи Цветкова. Спокойно започна изборния ден. Това показват данните на МВР. До 10 часа са подадени 6 сигнала за нарушаване на политическите права на гражданите. 16 000 полицаи следят за реда през целия ден на вот. В началото на изборната кампания има регистрирани 99 броя досъдебни производства. Като най-много са регистрирани на територията на Столична дирекция на вътрешните работи, следват Бургас и Варна. Всички структурни звена на дирекция БДС работят с работно време от 8.30 до 19, с което ще бъде гарантирано правото на всеки един гражданин, който е изпаднал в хипотезата на изгубена лична карта, увредена или карта с изтекъл срок, да упражни своето право на глас, като му бъде издадена съответната декларация. Проблем с машинното гласуване в столичното 11-то училище. Каква е била причината? Отстранен ли е вече проблемът? Там е Иляна Шишкова и тя ще ни каже какво се случва в момента. Дали хората вече гласуват с хартия на бюлетина или не? За тебе празно виждам. Иляна, възстановено ли е гласуването? Здравейте, пореден машинен вод, пореден проблем с устройствата. От сутринта на няколко пъти вместо с машина хората се е наложило да гласуват с бюлетини, въпреки че това не е било първоначалното им желание за хартията. Какъв обаче е бил проблемът и решен ли е той? Питаме председателят на секционната избирателна комисия Стефан Симонски. Здравейте, какво изписва хартия? Ами изписва, че просто хартията е свършила и трябва да се подмени, което фактически не е така, ролката си стоеше вътре, и което ние викахме лицето, което е отговаря за това нещо, и проблемът се оправи. Това обаче не е само при вас, не е единичен случай, доколкото разбрахме. Така и аз чух сега колко е вярно, аз не мога да кажа, защото аз не се занимавам с машинната поддръжка. Благодаря ви, благодаря ви много. Колеги, важно е обаче да подчертаем, че този текст излиза преди гласоподавателите да са направили свой избор, тоест гласът им не е отчетен и те съвсем спокойно след това дадоха своя глас, но на хартия, на бюлетина. Така и се прави констативен протокол. Благодарим ти, Иляна Шишкова. Сега за гласуването в страната. Изборите 2 в 1 започнаха на време, без големи затруднения. Няма сериозни сигнали за нарушения през вчерашния ден за размисъл, които да са постъпили в Централната избирателна комисия. Каква е картината на петия час от началото на вота? Сега от репортерите на Нова започваме с Благой Бекриев, който се намира в Каравелово. Едно от карловските села, опустошено от водния потоп преди близо 2 години. Благо, местните хора изпълниха ли заканата си да не гласуват заради недостатъчната помощ от страна на държавата? Здравейте! Изборният ден в наводнените карловски села протича нормално и без проблеми. Това, което можем да кажем към момента е, че 125 души от сутринта до момента упражниха правото си на глас от имащите 1041 тук в село Каравелово, където се намира екипът ни. Тук се гласува в две секции в съседните села Богдан и Слатина. Правото си на глас жителите упражняват в по една секция. Ниската избирателна активност хората обясняват с факта, че близо 2 години след бедствието само 30% от инфраструктурата е възстановена. От поисканите от държавата
държавата 38 милиона лева за довършване на започнатите обекти в селата, преди дни им бяха отпуснати само 10 милиона лева. Защо хората отказват да гласуват и за Народно събрание, и за Европейски парламент, разказваме в следващия репортаж. Няма да гласувам. Няма. Казвам си истината, няма да гласувам. Казвам, няма да гласувам. Защото те обещават, те а нищо не правят. При един обилен дъжд, нагоре както не се изчистени коритата на реката, нали, на горния край, говоря към Балкана, и на нова сметка. Къщата на семейство Стефанови е една от първите, които посрещат приливната вълна. Залява преди близо две години село Богдан. Жената едва не се дави. Водата я повлича. Спасява я съпруга ти. И мега влагата стои. Дотухла е с картина. Мебелите ни стоят. Това е отдарението от хората, където са ми ги давали. Близо две години семейството все още се бори да възстанови първият етаж от къщата си. Едва 30% от инфраструктурата е възстановена. 4 от отнесените мостове са поставени, но не са довършени. Само 2/3 от коритото е бетонирано. Останалата част от реката е непочистена и с неукрепени диги. Преди дни строителните работници си тръгнали, тъй като отпуснатите пари от държавата свършили. Изоставиха ни, да. Ние живеем на горния край, почти не може да стигнем до нас, особено ако вали, е кошмарно. Ма на кого да вярваме? Като днес ти говорят едно, утре съвсем друго. В Богдан мечтаят за асфалт. Улиците са все още разбити и прашни. Някои пропадат към реката. По тях нощно време няма осветление и трудно линейка стига до домовете на възрастните хора. Ми добре, че сме възрастни и вече не ходим никъде по тъмното, иначе си изпочупим краката. А най-тъжното е, че част от къщите хората са възстановили. Вдигнали са нови довари и огради. Но те самите вече не са между живите. Това е голямо преживяване, голям страх. Дори и моя мъж си замина и много други хора си заминаха. Това е. Няма какво да правим живот. За новините на Нова, Благой Бекриев. Близо 400 отказа на членове на секционни избирателни комисии са били получени вчера в районната избирателна комисия в Благоевград. Защо? Каква е причината? Има ли достатъчно заместници и започна ли нормално изборния ден в Югозападна България? Включваме Антон Чевдаров. Тони, разкажи ни. Здравейте, започвам първо с информацията, че две машини в Благоевградска област вече са извън строй. Във въпросните секции в Благоевград и Сандански вече се работи само с хартиена бюлетина. Общо 16 са жалбите до момента, идентични за това, че неправомерно се гласува с придружител в община Симитли и община Якоруда. Всички жалби обаче до момента са оставени без уважение. Мотивите на хората, които са се отказали от това да бъдат членове на секционните избирателни комисии, всъщност според самите представители на РИК са свързани с твърде големия обем от работа, който би трябвало да предстои за членовете. Затова те масово вчера, в часовете след 17, са започнали да се отказват. Какво казаха от РИК, кои ще ги заменят и как ще се справят, вижте сега. Последната заявка хронологически за промяна е в 00.52 часа е дошла на имейла, което за нас поставя, разбира се, въпроса какво ще се случи в изборния ден и какво ще видим като резултат върху протоколите. Отказват се заради големия обем на работа, който трябва да се извърши. Когато отива да получат книжа и материали, запечатат секциите и установят всъщност, че има два списъка, много бюлетини, нали, два вида избор. Членове, повече членове се отказват, резерви няма, партиите подават нови имена, които не са минали обучение. Т.е. ние имаме вече според мен около 20% вече състав на секции, които въобще не са минали обучение, са сменени в последните два дни, в събота и в петък. Странна ситуация в Благоевград, която се развива през последните два дни. Сега във втория по големина избирателен район в страната Бургаския. Изборният ден започна без проблеми. Машините във всички близо 600 секции заработиха точно 7. Но има ли нещо, което притеснява избирателите, които за пръв път в историята на страната гласуват едновременно за Народно събрание и за Европарламент? Включваме Цеца Алексова. Здравей, Цеца.
Здравей, важно е да кажем, че вече две машини в цялата област са извън строй и се преминаха на хартиено гласуване. Ето тази машина тук в тази избирателна секция създаде проблем, защото се оказа, че на няколко пъти не пожела да изпринтира разписките за единия вид гласуване и се наложи хората да минат към хартиено гласуване. Иначе проблем се оказа машинното гласуване за двата избора за голяма част от хората, които оказа се не знаеха, че трябва да изберат и двата вида избори, натискайки всички. И така в един момент се оказа, че част от тях можаха и успяха да гласуват само за единия вид избори. Да видим. Малко преди 7 сутринта членовете на секционните избирателни комисии бяха допуснати в сградите. Заповядайте, желая ви успех. В Бургаска област близо 363 000 души имат право да гласуват на парламентарните избори, а с близо 10 000 по-малко за Европарламент. В 595 секции в областта се гласува с машини и бюлетини, а в 161 изборът е само с бюлетини. Най-нетърпеливите бяха пред секциите още преди 7. Първо съм на работа днеска и второ трябва да не съм гласувал, защото това е за нас. Да, тръгвам за работа сами, затова бързам. А защо е важно за вас да гласувате? Ими задължително, според мен всички е задължително. Ако не гласувам, пък смятам, че няма да е по-добре. По-добре човек го гласува. Все има надежда, че нещо ще се промени. Оказа се, че гласуването за двата избора чрез машина затрудни част от избирателите и имаше неприятно изненадане след звука за край на гласуването, когато разбраха, че са гласували само за единия вид избори и нямат право на втори опит. Явно е натиснал само единия избор, не е натиснал и двата. И затова излезе една бележка. Вероятно, за да няма пропуски, други решиха да гласуват с хартия на бюлетина. За мен това е най-важно за хартия, отколкото на електронен вариант. Защо? Кое ви притеснява в електронния вариант? Ами за мен най-удачно е да си пиша на хартия, както си отпреди. За новините на Нова, Цеца Алексова. Сравнително слаб интерес към вота в емблематичното плевенско село Буковлък до този час. Защо емблематично? Защото до сега покрай изборите в селото винаги е имало напрежение заради съмнения за нечестен вот. Каква е ситуацията сега? Стоян Нешев наживо от Буковлък. Стояне. Добър ден. Може да се каже, че ситуацията тук е спокойна. Три са секциите в село Буковлък, а над 3000 имат право на глас. Това е една от секциите, в която не можем да влезем, тъй като председателят ни обясни, че не всички членове на тази секция желаят да бъдат снимани. Нали така, господин председател? Може ли да ни кажете защо не можем да влезем? Защо не можем да влезем? Защото не можем да влезем. В момента не ще да дадем в Заради членовете не искат да бъдат снимани, така ли? Да, притеснявам. Преди малко обаче снимахме, гласуваха хора тук, сега вече не можем. Каква е ситуацията от към данни на МВР? Няма сериозни сигнали за нарушения в област Плевен, но за какво гласуваха хората, нека да видим. Защо е важно да се гласува? Аз снимам. Защо е важно да се гласува? По-спокойна държава, по-спокоен живот. Да има работа. Живота. Така е. И за Европарламент, и за Национален парламент ли гласува? Ще го запазя. Лично. А с машина или на хартия? Има ли значение? Нали съм гласувал? Това. Честни ли ще бъдат изборите днес в Буковлък? Как мислиш? Абсолютно. Както виждате, всичко е спокойно. Тук от години вече изобщо няма никакви нарушения, свързани с такива, нали, заплащания, така нататък, както беше преди и така както очернят нашето село. Това от години вече тук не се случва. Тук съм наистина да помогна България вече да има една стабилна управляващ парламент. Изборен туризъм в Кърджали. Безплатни автобуси извозват живеещите в Турция, за да гласуват у нас. Димитър Иванов с повече информация за това. Слушаме те.
Добър ден и от Кърджали. Три са жалбите до този момент, които са постъпили в районната избирателна комисия. Две от тях касаят липса на избиратели в списъците. Малко по-късно е станало ясно, че те са били с прекратена адресна регистрация, но са допълнени и са успели да гласуват. Иначе тук до 11 часа активността за изборите за народни представители е 7%, а тази за Европейски парламент 10%. Тази голяма разлика идва от това, че броят на хората в списъците е изключително с голяма разлика. Над 100 000 души е разликата, заради това, че за Европейски парламент няма да могат да гласуват хората с настоящ адрес извън Европейския съюз. И да, изборен туризъм. На тези избори доста повече автобуси отчитат местните жители, че са пристигнали от Турция. Голяма част от тях, разбира се, са неофициални, но и с официалните редовни линии, които пристигат на автогарата тук, идват много избиратели, които последните дни са пристигнали безплатно, както признаха и самите те. И след като гласуват, днес започнаха да пътуват обратно към Турция. Чуйте какво ни разказаха. Слъга за Бурса. Гласувахме. В Бурса ли си живеете по принцип? Да, в Бурса живеем. Сега за да гласувате ли си дойдох? Да. Всеки път ли си идвате в България да гласувате? Всеки път. Така е, безплатно. Пътуване. За изборите винаги има безплатни автобуси? Да. Идваме. Винаги ли ви осигуряват безплатни автобуси? Винаги осигуряват. Безплатно дойдохме. За всички избори? За всички. Много хора ли се възползват? Тая година сякаш повече хора дойдоха да гласуват тук. Да, много дойдохме. Повече. Тая година повече. Тук трябва да гласуваме. Безплатно, да. Автобуси безплатно. Тук дават. А питат ли ви преди да си тръгнете, гласувахте ли? Трябва ли да докажете, че сте гласували? Да. Как гласуваме в чужбина, а българите зад граница днес гласуват в общо 769 избирателни секции в 60 държави. Най-много секции очаквани има в Турция 166, Обединеното кралство, Великобритания, Северна Ирландия 118, Германия има 103. В Австралия и Нова Зеландия гласуването вече приключи. Как протича вота в чужбина? Сега от кореспондентите на Нова. Започваме с Михайла Карабельова и гласуването в Чорлу в Турция. Михайла, потвърждава ли се очакването за голяма активност там? Ситуацията сега? Добър ден от Чорлу. Спокойно преминава изборния ден за сега. В по-ранните часове сутринта имаше наплив от желаещи да гласуват, но това беше за кратко. Очакванията са обаче повечето гласуващи да дойдат след обяд, поради причината, че в момента тук в Турция има зрелостни изпити. Иначе, очевидно, както можете да видите зад мен, тук в всичките общо 5 секции, в които се намираме, предпочитана е бюлетината. Можете да видите разликата между урна с бюлетините и урната с изрязъците от машините. А по неофициални данни до 10 часа в общо 9 секции в Чорлу гласувалите са над 600 души. И този път част от хората, които дойдоха до урните, не знаеха за какво по-точно гласуват. По-голямата част обаче от българските изселници тук бяха категорични, дават своя вот, за да има България стабилно правителство. Но за атмосферата в Чорлу от сутринта разказваме с Сафуан Алкюрди. Минути след началото на изборния ден сънародниците ни в Турция вече чакаха на опашка. И докато едни бяха с ясна идея за какво ще дадат гласа си, други имаха известни колебания. За какво ще гласувате? Ще видим сега. Не съм погледнал още. Не знам. Добре. А какво избираме днес? Моля? За какво гласуваме? За гласуваме председател, да, нали? Ще видим сега, утре. Знаете за какво ще гласувате? Знаем. За какво? А не за кой, за какво? Какво искате да се промени в България? Ама ние не знаем. Не. За какво ще гласувате? Гласуваме. Да, ама за какво? Да. За какво? Какво избираме сега? Ние нищо не знаем тук. Ние нищо не знаем тук. Викат да отиваме да гласуваме, идваме гласуваме, ама на кого гласуваме, какво правим? А кой ви вика? Карай да вари. Кой ви вика?
нали, телевизора, всичко. О-о. Други обаче бяха категорични с каква надежда дават гласа си. Само с две думи гласувахме за младите и работни хора. За какво? За да е добре България. Как я виждате България да е добре? За сега е по-добре от Турция. Цените да се намалят, пенсиите да се увеличат, хората хубаво да живеят. Не липсваха и разочаровани от политиците. Крадат на общо основание. Корупция дух няма и къде. Било в Турция, било в България. Това е ачикачи казано. А голяма част от българите в Турция са убедени, че най-важното сега за България е най-накрая да има редовен кабинет. Да има правителство, да има уважението на хората, да има справедливост. За новините на Ново от Чорлу, Михайла Карабелова. От Турция и Чорлу сега се пренасяме в Гърция. 28 са секциите, в които могат да гласуват българите там и постоянно живеещите, но и туристите, които са избрали да почиват в момента. Има ли интерес да се гласува на може би най-приятното място за гласуване днес? Заприян Запрянов е в Никити, на полуостров Халкидики. Запряне, здравей! Здравейте! Действително интензивен се оказа днешния ден в малкото курортно градче. Още към 10:30 броят на господавателите беше 100 човека. Към 12 часа 200 души бяха упражнили своето право на гласа. Виждате и към момента опашката от чакащи да гласуват вече достигна до двора на гимназията в Никити. По 1500 бюлетини за всеки от двата избори пристигнах тук в Никити от Генералното консулство на България в Сол. На този фон първи сигнал за проблеми с вота в Северна Гърция. Машината в секцията в Солна е отказала, поради което и там се е преминало на гласуване изцяло с хартия на бюлетина. Малко преди 7, финални приготовления. 30 минути след 7, първи печат. Заповядайте. И първи гласувал. Иван се оказа най-рано буден сред българите в Никити. Подал заявление, не живея тук, на почивка съм и реших по-рано, за да мога да продължа деня си по нормалния начин. Гласувал и за двата вида избори, а за бъдещите евродепутати от България имаше и послание. И да обръщат повече внимание на страната си. Здравейте, за гласуване, да? В предварителния списък ли сте или нямате попълнена декларация? Нищо. Нищо. Личната карта, заповядайте. За разлика от Иван, Сава не е подал предварително заявление за гласуване, а попълва декларация на място с фенерче. Гласува срещу лична карта. Един път не съм гласувал, бях по болестни причини преди 15 години, винаги гласувал. Какво бихте искали да привнесем от гърците? Еми, достоинство малко, малко по-голяма ангажираност към проблемите на държавата. Пример, че е важно да се гласува, получиха и най-малките. В семейството на Даниел и Владимира разходката до урните е задължение. Като какви граждани искате да израснат те? Ами, на първо място осъзнати, добри, възпитани хора с ясна цел в живота и да правят винаги правилния избор. Ситуацията в секцията в Никити преди обяд остана спокойна, въпреки че много българи избраха урните пред плажа. Всички сте гласували, един избирател не е гласувал за Европейския парламент. Абсолютно всички други гласуват и за двата вида избори. За новините на Нова от Никити и Запрян Запрянов. Картина от Гърция, сега отиваме в Германия, страната, в която живее най-голямата българска общност в Европейския съюз, която ще излъчи и най-много свои представители в Европейския парламент, цели 96. Нашият човек там е кореспондентът ни Натали Пашева. Как протича изборния ден? Натали, ти успя ли да гласуваш? Виждам опашка за теб. Добър ден, Ани. Все още не съм успяла, защото наистина се заформи опашка. Тя започва ето там. Това е началото и сега ви предлагам да продължим, защото всъщност това не е цялата опашка. Тя продължава и вътре. Нещо много важно, което помолиха от секционната комисия хората, които ни гледат, нашите зрители в Германия. Имайте предвид, елате да гласувате сега не към 2-3 часа, когато са пиковите часове, защото чакането може да стигне и до 2-3 часа, тъй като обработването, предвид, че изборите са 2-1, става по-бавно. Нека попитаме хората, които са стигнали до най-отпред на първата опашка. Здравейте, колко време?
време чакахте? Около 20 минути. Около 20 минути. Добре, стискам палци вътре да става по-бързо. Искам да ви кажа няколко неща за европейските избори. Гласуват и германците, знаете. Няколко са големите интриги тук. 65 милиона германци имат право на глас. Първо, колко ще е избирателната активност? Дали тя ще достигне 61%, какъвто беше процента през 2019 година? Второ, коя партия ще е на второ място след християн-демократите? Дали някой от представителка на управляващата коалиция или пък крайно дясната алтернатива за Германия, която беше замесена в много скандали през последните месеци? И трето, как ще гласуват 16-годишните? За първи път те имат право на вод, така че ще бъде интересно да проследим и това. Виждате, тук чакането продължава. Дали ще се заформят големи опашки, как ще продължи деня тук? Ние оставаме, разбира се, на място. Така е, Натали Пашева, и за възможните изненади на изборите в Германия в следващите ни включвания. Благодарим ти. Сега от Германия се пренасяме към Франция. Нашият кореспондент Петя Желева от години отразява изборите там. Петя, има ли разлика за сега спрямо активността на предишни избори? Какво показва твоята социология? Имаме технически проблем. Виждаме Петя, но не можем да я чуем. Ще я включим, може би още веднъж ще направим опит след малко. Сега обаче отиваме към Брюксел и вота на нашите сънародници, които живеят там в белгийската столица. Как протича изборния ден? Ще видим. Говорим с Анна Мария Антоанета Николова. Включваме нашия колега Антоанета Николова. Тони. Голям екип и голямо присъствие има и Нова телевизия. Има защо? Защото виждате огромна опашка в Брюксел. Това не се е случвало от 3 години. И забавя гласуването факта, че трябва да бъдат попълнени две декларации. В Брюксел се гласува в 16 секции. Гласува се както с хартиена бюлетина, така и машинно. В няколко от секциите трима от избирателната комисия не се явиха и трябваше да се чака до преди малко разрешение от Централната избирателна комисия, за да бъдат заменени. Въпреки това гласуването протича нормално. Това не спря по никакъв начин желанието на българите да изразят своя вод. В Белгия също се гласува. Тук изборите са 3-1. Белгийците трябва да изберат федерално правителство, парламент и местна власт. Дали ще се повтори рекорда на Белгия с над 500 дни без правителство, предстои да видим, макар че то не се знае и при нас какво ще бъде положението. Оставаме да следим резултатите. Така е, Тони, права си. Антоанета Николова, благодарим за тази информация. В Брюксел е и Анна Мария Конова. Тя ще следи реакциите и отзивите след днешния последен ден на гласуване в страните членки на Европейския съюз. Какви гости да очакваме при теб, Анна Мария? Здравейте и от мен. Да, и ние сме в Брюксел. Днес е големия ден за Европа, защото 18 държави гласува, сред които големите Франция, Германия и Испания. Знаете, изборният маратон започна още на 6 юни и част от европейските граждани вече гласуваха, но очакваме, разбира се, това да го направят и българите. Ние се намираме в залата на Европейския парламент в Брюксел и нещо много важно, което трябва да ви напомняме през днешния ден, е, че това е единствената европейска институция, която се избира пряко от европейските граждани. За това е важно да гласуваме. Тепърво ще се задават големи въпроси за предизвикателствата пред Европа, но днес изключително важно е каква ще бъде активността. Дали ще се надмине рекорда от предишните избори през 2019, когато излязоха да гласуват малко над 50% от европейците. Тепърво ще видим, но какво показват данните до момента. От 8-те гласували държави активността е 2-3%. И през тази кампания изключително много бяха насочени усилията към това да се ангажират младите хора да участват в изборите. Знаете, държави като Белгия, където се намираме, Германия и Малта, разрешиха и на 16 годишните да упражнят правото си на вот. И тук и нещо любопитно, което може би ще е интересно за зрителите да кажем, че в началото на годината европейски политици призоваха дори най-известната звезда и певица Тейлор Суифт да отправи послание към младите европейци за това колко е важно да гласуват. Ще видим дали тези усилия ще бъдат успешни. Завесата ще почне да пада малко.
малко след 19 часа, вече след полунощ, ще знаем и как ще изглежда Европейският парламент тук и дали ще се оправдаят очакванията за скок на крайно десните. Ние оставаме на място да следим. Очаквайте и нашите интересни гости в студиото ни, което започва малко по-късно. Ана Мария, благодарим за информацията. Ана Мария Конова. Сега дадем думата на Петя Желева, която от години отразява изборите там, във Франция. Тя се намира в Ница и ще ни каже има ли нещо по-различно от предишните избори. Петя. Здравейте! По-активни са българските граждани в Ница към този момент, но може би и защото избирателната секция се намира на доста по-атрактивно място в сравнение с предходни избори. Българите гласуват две в едно в красива зала на 4-звезден хотел, тъй като общинската зала, в която по принцип се провеждат изборите, е заета заради френските евроизбори. Като бонус, по инициатива на българки, които работят в този хотел, всички наши избиратели ще могат да опитат и за обяд традиционно българско меню, което по изключение ще предлага ресторантът на този хотел. Много туристи видяха да гласуват в Ница, но това е нормално предвид сезона, в който се провеждат тези избори. Но като цяло, общо 15 са избирателните секции в цяла Франция. Най-много 3 са в посолството ни в Париж, по една в другите градове, но най-активно се гласува в Париж, Ница и Лион. Така че оставаме да следим тук изборния ден. Казвам отново, доста българи вече дойдоха да гласуват и въпреки че няма официална информация колко точно са българските граждани във Франция. Знаем, че през последните 15 години на избори във Франция гласуващите българи са около 5000. Много приятно се гласува там при вас, Петя. Благодарим ти, Петя Желева, за изборите във Франция. 118 избирателни секции има разкрити в Великобритания и в Северна Ирландия. След Турция островът е второто място с рекорден брой секции на този вод. Как започна изборния ден там? Явиха ли се всички членове на секционни комисии? Нашият кореспондент Павлина Трифонова, включваме сега. Поли. Здравейте! Ние може да живеем в държава, която избра да напусне Европейския съюз, но искаме да гласуваме за европейски избори. Ето сега можете да видите тук мястото пред българското посолство и прекъснато е залято от хора, които искат да гласуват за европейски избори. Има много голямо объркване относно този вод, конкретно за европейските избори, тъй като повечето хора не са разбрали, че трябва да имат уседналост, която се изисква, а именно да са били 60 дни, поне през последните 3 месеца в България или на друга територия на Европейския съюз. Много хора много произволно така разсъждават върху това. Някой казва, след като съм си бил за Великден в България, защо пък да ни пусна бюлетина из европейския вод, попълват декларация и го правят. Ето вижте как протичат тук изборния ден и част от страстите точно за европейския вод, който на много голяма част от българите тук на острова е отнет. Да, искам за европейски, затова съм дошла с влак и автобус до посолството, защото в другите секции в Англия се гласува само за парламент, а не за европейски. Всъщност, тази тема е много дълга, но с две думи, ние имаме право да избираме нашия български парламент, много хубаво, а защо тогава нямаме право да избираме европейският парламент? Тъй като, да кажем, аз живея постоянно тук. И ако не отговарям на тези условия, за щастие сега отговарям, как така е разделено това? Двата парламента са два контролни органи, единия на Европейския съюз, другия на българската държава. Ние имаме право за едното, за другото не. Според мен малко има така сива зона тук, но... Да. Въпроси от Лондон. А у нас проблеми с машинното гласуване и в Русе. В колко секции се случи това? Има ли прибиращи се българи през Дунав мост от чужбина, за да гласуват днес? Включваме Наталия Йорданова с повече информация. Наталия. Здравейте! Опашки за гласуване в този час, въпреки това отчетената избирателна активност до този момент и за двата вота средно е близо 8,5%. И да, от много секционни комисии в районната избирателна комисия са постъпили сигнали, че има проблем с машините. Един от тях е, че машината вместо бюлетина пуска единствено бележка с номера на секцията и номера на самата машина или пък пуска бюлетина, която не се чете, а потвърдения на избиратели, които са избрали да гласуват
гласуват и за двата вида избори. Машината е пуснала само за единия бюлетината. С решение на Централната избирателна комисия се дава възможност на тези избиратели да гласуват с хартиена бюлетина, като това, разбира се, се отразява с допълнителен протокол. А иначе на граничния пункт Дунав мост днес е сравнително спокойно. Към България пътуват предимно румънци, но тъй като и те имат избори 2 в 1, не са толкова много както друг път, но имаше и прибиращи се българи, които искат днес да гласуват. Да видим. При първия гласоподавател машината не изкарва бюлетина, а изкарва ето такава разписка. При втория гласоподавател абсолютно също на машината, нали, което се случва. Гласоподавател, който в момента е тук, за Европарламент, разпечатва бюлетина, за Народно събрание не разпечатва. Е, сега чакам, направихме протокол, че всъщност не ми е разпечатал бюлетината и ще взема хартия. Заради изборния ден се прибираме. Да, къде пътува? От Румъния, от Букурещ. Трябва да се гласува, защото това зависи бъдещето на България. От Дунавския бряг към Черноморския бряг. В курорта Слънчев бряг се намира нашият колега Иван Кънчев. Гласуват ли хората там? Иване, слушаме те. Добър ден от Слънчев бряг. Слушах колегите преди мен говорят за опашки. Редно е да кажем, че тук опашки пред секциите няма. Те са по-скоро или за цаца, или за бира. Виждате хората, които са зад мен, са за плаш. Опашки за шезлонги няма, тъй като има достатъчно свободни. По-голямата част от хората, които са дошли тук, нямат право да гласуват, тъй като адресната им регистрация е в друга точка на страната. Но какво заявиха те пред нашата камера? Нека да видим сега. Топлата морска вода и слънчевото време привлякоха стотици туристи към Слънчев бряг. Часове преди вота очаквано, не, той е в центъра на вниманието тук. Въобще за избори не мислиме. Трябва да се гласува всеки според мен, да изрази своето мнение, за да може после и да критикува. Ако не гласуваш, как ще ги критикуваш? Но дори и този мотив не е достатъчен за повечето. Така вместо дурните, те остават тук. Ами, братле, аз съм от Стара Загора и просто не мога да се прибера. Днеска съм на работа, много работа е. Да. Важно ли е да се гласува и защо? Да, разбира се, много е важно да се гласува според мен, за да може да оправим държавата. Повече тук на морето стоя и всичко ми е хубаво тук, да я знам, не искам нищо да променя. Много ми хубаво. Изборите мен не мога вълнуват по принцип, защото няма смисъл да гласувам. Славка обаче специално ще се върне до вкъщи, за да гласува. Ще гласувам и пак се върна. Специално ще се приберете, да, за гласува. Ми, вие да. Откъде сте? От Сливен. Ще пътувате до Сливен? И се върна, брат. Вие сигурно сте единствената тук в Слънчев бряг, която ще... И може и така да е. Аз не съм като другите. Баба съм. И Десислава и Димитър ще гласуват, въпреки че той гледа по-песимистично. Мислим си колко по-зле от това може да станем. Имаме някаква надежда, млади хора сме, сигурно ще гласуваме. Призовавам всички да гласуват и за по-добра България. Добро настроение е край морето. А сега отиваме в Северозапада. Рекорден брой секции отвориха в Монтанско. Има ли проблеми в региона? Биляна Борисова ще ни каже повече. Биляна. Добър ден. Изборният ден в област Монтана протича нормално, с изключение на 2 машини, които не са сработили в Оми. Там са преминали към гласуване само с хартия. Към 11 часа активността в областта за Европейски парламент е малко над 11%, а за народни представители е 12,65%. И нещо любопитно за община Монтана. Най-възрастният гласоподавател е на 99 години, а най-младият днес навършва 18 години и ще отиде да гласува. Дано и до година да гласува на 100 най-възрастният гласоподавател. Благодарим ти, Биляна Борисова. Сега ефирът ни продължава на живо с Даниела Тренчева. След минути започва специалното студио на Даниела. Ти решаваш. Останете с нова.